Доведох дядя попа да ни опита новата ракия. Босилке! Кажете се! Добре дошъл, дядо Попе! Добре дошла, добре заварил Босилке. Шеташ. Дитя, сутрин рано като стане, ама четведено, предведено, ни гледа. И добре прави. Залудо работи, залудо времето си не губи. Те казват старите. Старите! Демек ти още не си от старите. Че не съм де, отде на къде ще съм аз стар. И ти почна като моята попадия. Стар. Абе, попадио, откъде ти влязло в главата на тебе стар, пък та вика, я си погледни брадата ми. А той ли ми е работа на мене да си гледам аз брадата? Или да се възползвам от толкова много Божии блажи? А то пък и ни глупости останаха, дядо Попе, за гледане. Ти кметички и ти пак като почна като моята попадия. Ила, бабусо, ила да те питам на работа. Ила. Я кажи, Босилке, дядо ти поп хубав ли е? Как ли кажа? Ти ако ги питаш, те всичко знаят, те много знаят. Ама толкова си ми струва и знанието. Босилке, я донеси едно павурче с ракия да опита дядо ти поп. А че що не влезете вътре? Ага, тук да и под чартака на въздух колко. Каквото каже дядо ти поп, това е. Той много разбира от ракия. А че аде, дядо Попе, заповядай опитай. Благодаря. Да опитам, айде. Много хубаво ме плете. Я удари ти, да видиш. На здраве. На здраве? Какво нещо направи. Брасие, добра. Я пийни ти мабулка. Че аз не. Що аз не пия, майче. Айде сега. Я дай пак да ударя. Ама, не пуща нещо. Пие. Кмете, ма тя също като моята бе, стана много хубава тази година. Добре, че Господ даде сливи, че то лани. Господ даде сливи, даде грозде, даде житце. Я ми кажи ти, Лапуке, ти колко казана са сливи свари, бе? Аз ли? 5 казанчета само сварих и толкова ги декларирах. Лъжеш, Попе, лъжеш. Аз да лъжа? Не. Истина ти казвам, кмете. Но ако ни вярваш. Ти си сварил най-малко 10. Ау, не. А да речем 8. Не. Ама какво ми приказваш ти на меня 5 казанче? Тъй не, аз да лъжа. Не. Мълчи, знаете сливите аз на тебе. Лъжеш! Всички дадохте лъжливи декларации. Бая и аз дадохте глас. Не трябва да се оставя. Пак ти ли бе? Ти дето си по-отракан от нас. Ама защо лъжеш бе? Защо си кривиш душата? Аз да лъжа, аз да си кривя душата, но ако ни вярваш. Босилке, Мари! Какво е това? Босилке, мръжалец дойде у нас. Чакай да Какво? Кой дошъл?
какво ти каза? Какво да ми кажа? Що роти? Ни едно с едно не се връзва. Лъжат проклетите цигани, ще знаеш. Абе, има някой право казва. На мене тя ми каза вимежи. И след 3 дена ме раниха. Случайност. Можеше и да те ранят, нали? Можеше, ама раниха ме. Значи излезе нейни. Я да ударя с Филипа. Хубаво нещо бе. Малко да рискай ти кмете. Свята работа. Ами, той нашия фотографчия тъй вика, бе. Вята е било, но къде е този фотографчия, Манчо? Не го виждам, да дядо. Иди на София да си пазарува материали и пак се върне. Че кого ще фотографира пак? Кой го знае, бе? Гледам го в кръчмата се разполага на шоу. Еде порци, пие колувачи, като на 9-та разполага. Ама редовно си плаща кирията. Тати! Оле, боже ли? Иде. Ох, да знае, че какъв ръжалец е дошъл тук. Какво, бе? Ох, един път да ти погледне на ръката и всичко познава. Айде, дети. Видя и името, ти познава. Е, Холан, деча. На Цвета рече, тебе ти вика Цвета. А пък на Сприна Лена рече, тебе ти вика Еленка. Я, Марин, кажи, че господин кмета го вика веднага да дома. Ама аз му казах той, сега ще бъде. Попиташ на мама. Толкова си имената да познава. Не вярвай, кмете, изюли се светът. Къде го? Къде ме? Там. Добър ден, мой господин Свете. Я, черт циганист, чем ми учва? Черт циганин, черно очела, бе, чорба. Откъде си ти? Отдалек съм, бе, чорба. Много далеч. Кажи да, откъде си? Един път, ако знаеш, ако искаш да знаеш, от Тракия сме, бе. Чиядата ми някак си от Тракия, какво знаеш? О, аз нищо не знам, бе, чорба. Що казва ръката, това е. Аде. Ай, златна ръка, бе, чорба. Злато, бе, богатство, бе, чорба. Злато ще протече от тая къща. Ама не така дребни жълтици. Ама цели товари злато. Айде, де, ти луд ли си, бе? Не съм луд, бе, чорба. Истина ти казвам, бе. Цялата ръка ти от злато откована, бе. Като ръка на светец, бе. То името ти скача, чакай. Чакай, толкова златото не може да се чете така лесно. Данко, бе. Абе, откъде знаеш? Лъже проклетия циган. Някой му го е казал. Абе, не вярваш ли, бе? Дай, кой? Дай. Айде, И тая... Латната, методата, бе. Какво е с вас, злато, бе, джарба? не ме изкушавай с това твое злато, ами името ми кажи. Чакай, бе, дядо Попи. То по златото не може да се чете така лесно, бе.
Стоям, Бъде. Стайко, бе. Ой, сине, ти не можеш ми позна така златото. Я ми гледай. Злато. Лъжи. Абе, може да ме съм познал, ама то много ти лащи златото, бе, бе. Чекай. Тук е едно женско име. Лем на попладиката. Бе, на попладиката се. Василка, бе. Манго. Не знам на чорбашите. Не му писува името тука на ръка дома. Ама тука някъде наблизо е. Ама, нашето село ли? Не бе, Яванджие бе. Какво село е бе? Я ми на меня как да придеш, да видим откъде е то. Бе, това той е човек. Около вас бе, пари носи бе. Ей, да не е фотографчията. Какво работи този човек тук? Един златен занаят работи. Само злато тече от него бе. Какъв е това занаят бе, Джана? Не се види бе, чорбажи. Един тънък занаят не е за всеки човек работа. Я погледай на мене още веднъж. Погледай. Я кажи тук какво има още на ръката. Кажи. О, Господи, не въведи нас в изкушение. Бе, той е човек и на тебе злато, пари. Да сказани носи бе. Ама чакай. Тамам 8 каза. Ама чакай бе. Пари ли е, ракия ли е? Ама я малко на чурбазиката да гледаш. И на тебе ти златна ръчица, ма чорбачите. Златце, голяма радост, ма. Сватба ще има, чорбежите, перо. Поратника, който и се пусна. Така би слама на златната си ръчица, ма. Я още не нещо да гледам. Хубаво ме разберем само. Бе, пак пари и злато. Хиляди, милиони бе. На милиард няма ли бе? Како рече бе, Милиард. Много повече от милиони. Толкова не може да бъде, само до милион.
прости човеци. Стига бе, умори се вече. Ади барик си му нагласите не малкото, че то седиш какви обоя работа никак. Щях да забравя, човек. Дай колите се твори. Зале, бали, ти кмет пари тава ли бе? Айде стига 2 лева там. 2. Ей, те стали пари, бе, най-новите. Най-новите. Все пари. Какво да ти даде дядоко? Какво да ти даде дядоко? Айде, доста здраве ти да! То циганин ми се въртяга. Моите ли? Аз дето хич не вярвам на такви сработи. Ама как няма да му повярвам? Имената видна. Казанте ти. Че биля името на твоята купшика, бличката познава. Магарето излага! Излага! Аз съм чист като агне. Само и само да не излезе лоша дума за бурката вдовичка. Няма, не бойся, не бойся. Ама мисля, няма кой друг. Освен за това. Да, той е чуждия човек. Той е евангел. Да, той. И тънък за нас. Пак може и да си богат човек, да. Ако е богат, що ще да си тук в наши сел? От любопитство. От любопитство ден, 2, 3, а пак той снима 2 месеца, отишъл си на София и щял да дойде пак да снима край. Браво, значи. Има тук някакво съмнение. И аз мисля тук, мисля, има тук някакво съмнение. Ама ти влизал ли си в водоята на Манчо? Влизал съм се. Що? Да видиш дали има пари? Не. Нещо ми се върти така из главата. Върти. Ела да те покажа, ще видиш. Ела. Айде, Манго. Айде тук, сиренци, гледай. Айде, да ти правда. Я ти ушетай тук малко. Кмете! Намерихме! Гледай! Ай, кай ме бе? Ама то доси същото бе. Видя ли? Боята. Видя ли? Най-после го открихме. А да гледам го този човек. Бърка в джоба си, харчи едни пари. Разваля в кръчмата и даже и резко не брои. Викам се, тук има някакво съмнение. И ето, виж, от този джам ги приважда. Прави фалшиви каймет. Фалшиви ли? Его виж, И заради той джобата му е пълна с пари. Ето и харчи си, даже и раздава на приятели. Полицията да викам веднага. Ало, закон! Каква полиция? Нали си бе наказал, от този джам ще потекат парите? Истина бе.
Ето го златото, бе. Ето го богатството. Ето го човека еванджията. Господ да му позлати устата на този циганин. Самото поведение не го праща. Стига вече толкова смъки и неволи. Чакай, бе. Ами ако нахванат? Виж сега, ние най-напред ще проверим дали се познава. Ако не се познава, тогава... Майка му и мечка, значи. Айде отиди да се почерпим. Ама на никого дума, Дай. Нито пометено, нито разтребено. Ама сега ме се почира. Знаеш що, не бой се. Какво се разкапали такава, като патите? Че са бъдите момчето? Ама, стои твоето момче. От онзи ден всеко дигаш, всеко слагаш на кой знае какво. Не викай толкова. Какво ми вляза в въдиче на двамата то с фотографчия, бе? Един дявол знае. Хайде сега млък. Млък? Ама чакай да ти отворя очите, виша. Виша как се да ги изгледа. Ета? Ама виша, бе, виша, с нова блуза, няма сукман, няма престилка. Ета? Ами за оня, за фотографчията. За него взех. Що бягаш, ма? Що бягаш? Чакай да чуй баща, че какво ще каже. Младо момиче, гизди се. Иска да се хареса на фотографчията, не разбираш ли? Ета? Както този циган и ни гледа, този фотографче влезе в главата, се за него приказва, се за него мисли. И та сутрин. Да ги стила съм, накончила съм, седнала. Ако е на късмет, какво? Какво? За фотографчията? Да тръгне с него по селата и панери, че чулут ли си, бе? Чакай. Има и богати фотографии. Ти го гледаш такъв един мичък. Ама това е изкусно момче, бе. И има тънък занаят. Злато ще потече за ръцете му. Ба си ни чули циган да го каза, мама. Бе, що е, ако забогатей, нашата ли посилка ще вземи? Малко ли са богатите гражданки? То там не се знае. Я не се шторосва и чисто с манчо. Уж си кмет, уж си най-тия селото. Едно ти казвам, да и събереш на нашата акъла в главата, да не зява Путин фотографчета, а на него да му кажеш още утре да се отива. Какво? Ти луда ли си, ма? Да не ми владява момичето. Чунки в село няма мъж за нея, че ще я дам на някой си гултак, кой знае откъде е. Ти я не се меси в моите работи и планови. Я върси бе работа. Ти ако му кажеш, аз ще му кажа. Ти луда ли си, ма? Аз ще му кажа пак на. Ти само да смееш едно гък да му кажеш. Такова чудо ще направя, че... Чудо! Какво чудо, бе? Какво чудо? Де да ти видя чудото? Такво чудо, че... Чудо! Голяма работа твоето чудо! Да си събира женския очи. Знаеш ли? По-тежки. Стана ли вече?
Абе, кмете, това ли виж го дигни някак си? Да стане, да се видим, да се разберем. Ще я бъде ли нашата или няма да я бъде? Да не губим надежда, само празна надеждата и да се губим. И ти, попе, ама хич нямаш търпение, бе, майка. Абе, не е точно търпението. Ама, нали, работа трябва да се върши. Разпали се, бе, Манчо. Другото чорбачка. Ама видяло сега да ти кажа, добре дошъл днес. Добре намерил, кмете. Добре дошъл, Манчо. О, добре намерил, дядо попе. Какво ново там по голямата касаба? Има ново, дядо попе, има София без ново може ли? Заповядайте ми по една добава екстра. Дай скъпите, бе, Манчо. Охо, Манчо, че то мал борове. Изглежда, Манчо, ти порасла ти е работата. Порасла няма, надрасла дядо попе, на богатя. Хайде, де. И как за богатя? Много просто. След като отидох в София, Вуйчо ми умря. Вуйчо ще умре. Хайде, Бог да го. Той беше много добър човек и много богат. С всичкото си богатство човека оставил на мен. Я гледай ти какъв богат Вуйчо си имал, пък нищо не си казал за него. Ама и тъйна, на някого когато върви, върви. А на този, който не му върви, не върви и той това. Всичко е дарово от Господа. И до късмета на човек. Някой си мръднята и малкото пръще и му потръгне. То било в търговия, то било в земеделие, то било в банкерство, то било пък в някой непозволен занаят. Че какъв непозволен занаят, дядо попе? Ами да речем, например, започнал да прави фалшиви пари. Абе, то за фалшиви пари, нали знаеш, затвора. Това и аз искам да кажа. Когото не му потръгне, фащат го и хайде в затвора. Но комуто потръгне, прави си парички и си ги харчи тъй. Хем има за него, хем и за приятелите, и като мене и кмет. Види се, Манчо, ти си забогатял от Вуйчо си, а? Тъй, дядо попе. Но я и вие да усетите по нещо от моето богатство. Ами по едно цигарет. Да си жив да, Манчо. Си, Манчо, колкото имаш, още толкова да имаш. И за жените има по нещичко. Че ти много не разгледи, бе, Манчо. Босилке, Пено, ела ти на Защо не ме прегати? ела. Какво има? Че то Манчо, бе, донесъл по нещо. О, добре дошъл, Манчо. Чакай как да видиш какво съм ти донесъл от София. Каквото и трофило би, Манчо. Че аз достойна ли съм за такава куприна на гърба, че чак от София? Ама щом се засечал за мене, благодаря да си жив и здрав. И на тебе Босилке има нещо. Чакай. Тази подричка. То с голи приказки не се благодари. Ами
я тъй век по-тъстички пиленца, чина банчка, за обяд да нагостим манча. А чаша за коли пирецата чаша направи баница. Айде те. Айде, че ние ли направим Сега ти ми, Манчо, като забогатя от Вуйчо си, ще работиш ли за неята или ще го оставиш? Как ще го оставя, бе, дядо Попе? За вашето село най-ми харесва в България. Чист въздух, вода. Но утре аз отивам в София. Съкън? Фотографията това лято приключи, бе. Чак до година на лято. Абе, Манчо, виж как ще забравя. Днеска е тъй, като се въртях напред-назад, ми са мярната и нос тако. Рекох си, той ще е само на Манчо. И го прибрах. Дай да го видим. От когото ви го ще, ако не от теб, от фотографията? Спокойно. Вода, Скоро. Няма Какво ти стана, бе, Манчо? Абе, нещо ме удари в сърцето. Чак ми притъмня пред очите, бе. Аз нямах друга работа. До тези мак ще ти покажат този джам. Дядо Попе, кмете, аз съм във ваши ръце, бе. Не ме погубвайте, бе. Какво приказваш, бе, момче? Нали уж ми с твои хора? Ние не ти мислим злото. Най-искрено се разкаивам пред вас. Млад съм, неопитен. Изгреших. Тази проклета фотография ме увлече, бе. Обещавам ви, заклевам се. Няма да пипна повече тази пуста фотография. Съкън, занаята си не остави. Че как ще живееш без припитание? Та нали ти само деве каза непозволен занаят, бе, дядо Попе. Чакай, бе, убил ли си някого? Посегнала си на чужди пари. Ограбил ли си някого? Измамил ли си го? Бойца. Грехът ми е, че си направих малко фалшиви банкноти. Познавате ли се, че са фалшиви? И управителят на Народната банка не може би познава. Манчо, как ги правиш, бе? Ще ви кажа. Къде е той стъклото, дядо Попе? Дай го. Ето, заповядай. Това е, както ние фотографите казваме, негатив. Цветен кълъп. От два такива кълъпа, единия за едната страна на банкнотата, другия за другата страна на банкнотата. Мога да превадя десетки, стотици. Всичко е в кълъпите. Години съм работил, докато ми хванат платата. Хилядарки правиш ли? Не, за сега само 50 тарки. Ма той, те са добри, бе. Година, две, стотарки, хилядарки. И си ги харчите една. Свободно е, дядо Попе, свободно. Аз съм един, не се сещам да ви дам по някой парче тъй за харчлък, бе. Гина, виждаш ли? Нови шати. Гледай пари. Какво ги броите, бе, Джано? Сложете си ги в джоба и вие харчете веднъж и така, че броени пари, бе.
Дядо Попе. Чудесна дарба отива за Манчо. Всяка една дарба иде от Бога. Манчо! Но мен за кълпите ми е страх. Щом ги видят, веднага ще ги пипнат. Ама... На никому нито дума. Ти, дядо Попе, скри този кълъп на някакво различно място. Дай. Никой да не го види. Добре. Дори и по бъдията да не го види. Така да бъде, както кажеш. Ама чакай. Сега, те скаймета фалшиви. Ама и те не струват ли нещо? Разбира се, дядо Попе. На парчето ми струва 10 лева само книгата. Тази книга е специална. У нас я няма. И е забранено да се внася, за да ни фалшифицират хората. Аз сам ходя в Виена и си я купувам от фабриката. Имам един приятел там, чиновник, който тайничко си ми изнася, никой нищичко не подозира. На всичко 10 лева на парче взема за книгата. Значи срещу 10 лева, 50 лева. Да, срещу 10, 50. Срещу 100, 500. Срещу 1000, 5000. Срещу 100 000, пари. Половин милион. Че да започваме да ги правим тогава. Да започнем. Ама, чакай, книга имаш ли? Там е работата, че нямам нито едно парченце. Всичката есто направих, бе. Бях събрал от приятели 50 000, купих, направих за около 250, платих си борча, пораздадох на приятели насам, както е сега на вас, и каквото ми остана, а лято за книга. Напролет? Че точно тогава всяка мила, тя камелара. Абе, Манчо, ти не можеш ли тъй след някой друг ден да се дигнеш, да отидеш до Виена да купиш книга? Хем за тебе, хем за нас. Пак ние тук ще съберем пари помежду и ще ти дадем. Става, бе, дядо Попе. Видиш ли? Но само за кълъпите ми е страх. Никому нито дума. Пълна тайна искам. Хайде сега в кръчмата и да се почерпим за хубавата работа, а? Ще кажеш да полеем, да. Ама като отидем там, тъй да не почнеш да раздаваш на всеки го пари. Няма страшно. Може да почерпя само.